И днес сме на кладенец в Видин. 10 метров кладенец, пълен с вода, източваме го. Гледайте целият клип. Този кладенец го правиме без пари. Буквално без пари, защото клиентът ми написа в коментарите, че е инвалид и така нататък. И няма тая възможност, но водата му трябва. Затова помагаме. Ето го вече пожахме да чистиме кладенеца. Да го колегата долу. Има тиня. Ето го и кладенеца вече е готов. Както казахме, този кладенец го правиме без пари. Помагаме на човек в нужда, нали? Няма да го показваме, той е до мене. Та, хора, правете добро, нищо няма ви пречи. Нали така бе, колега? Да. Да, правете добро и така. Ама не сега всеки един да ми звъни, че има нужда. Помагаме само на хора в спешна нужда. И така. Това е. Който има нужда от почистване на кладенци, нека ни се обади. Водата върви ли? Върви. Така. Айде, живи и здрави. Той е на повече от век си. Ама е там някъде. Дойдоха да помогнат тия момчета, същите. Да ми помогнат безвъзмездно, подчертавам. Това има е буса. Много са добри, много грамотно работят и като хора разбирам, че са също много разкошни са. Не съм вервал, че са оставали такива хора и то млади хора. Казвам го с ръка на сърце и съм малко емоционален. Защото за мен такива неща са много важни и хора, които са ми помагали и ми помагат до днес. Радвам се, че има такива хора, като тях и като други хора, разбира се, но подчертавам, че не трябва да забравяме, че има и добро на този свет останал, колко и да ни е незгоден животът. Пример за това са тия момчета. Живи и здрави да сме. Благодаря.